Nasti, nasti, adiu, adiu, pikiro. Kaisan transport havaldia nomer jedno. Nasti, nasti, adiu, adiu, pikiro. Kaisan adiu, Bulgarija nomer jedno. Holandija, adiu. За моите деца, за Мечо и за Нефес. Царна пътя за транспорт! Насти, насти, адиу, адиу, Pikiro. Најдобрият транспорт Пенелко, Булгарија, номер едно. Насти, насти, најточниот транспорт! За адиу, лукси, комфорт! Ей, чак, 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 опа! За децата ви работя! Аха, за адиу, единствения! Ајде, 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 Заедно се нас работят и печелят. Много хора искат да сакат тоа дел, но нямат шанс, късмета на адиу никой не може да вземе. Вали гърби на адиу, пак му върви. Най-добри адиу, сукс и комфорт. Къща палат построил за своите деца. За моите деца, за Мечо и за Нефес всичко ще да. Штите перавелвен, лукс и комфорт, транспорт и сигурност. Адиу казва винаги на време, шефа на всички колекции.